Здравейте, мили човечета! В това видео искам да ви споделя някои свои заблуди от миналото, някои бъдещи планове и връзката между храна, спорт, тяло, енергетика, която на пръв поглед изглежда мистична, на втори поглед и въобще с развитието на житейски опит изглежда все по-логична и по-логична. И така, откъде да започна? Първо ще започна с това, че ние, да кажем, човек, който има две очи и усмивка, разбира се, така, как опознаваме света? Как опознаваме го с зрението си? Поне едно 70-80% от сетивата ни зависи от половете, от възрастта, от слуха, от силата на зрението. Да, ние виждаме света в една ограничена област. И сега ще ви покажа нагледно, защото приказките са приказки. Но ние виждаме от 400 нанометра до 800 нанометра електромагнитните вълни. След като виждаме в такава ограничена област, а около нас има енергетика, която явно не може да усетим, ние на практика сме изключително ограничени. Ето виждате инфрачервената зона. Какво има след нея? Примерно котките, примерно змиите виждат след нея. Ако вземете термална камера, ще се удивите какво е нашето тяло, какъв свят има около нас. Също така и другата зона, ултравиолетовата, също кри много интересни загадки. А какво би било, ако можехме да виждаме околния свят? Много повече, отколкото ни се позволява. Не знам дали някой инженер не е предвидел, инженер с главно и, да виждаме единствено в тази област и всъщност да сме на практика слепи. Също така инженерите, проектирали този уред, можеха да разширят областта поне до 1500 и надолу, за да може да анализираме какво всъщност се случва около нас, но това не става. Така, виждаме в една ограничена област. Тоест, ние не можем да твърдим, че знаем за космоса, за Вселената, за Земята, за хората, какво се случва. Така, не знаем за нашите енергийни полета какви са, какво всъщност е човешкото тяло. Човешкото тяло явно не е само тъкане, не е само външна материя, а ако можехме да виждаме електромагнитните вълни в пълния спектър, бихме усещали човешката аура, взаимодействията между хората. Може би бихме се чували, усещали емоциите. Би могло да има тогава и телепатия, но, казах ви, ние виждаме между 400 и 800 нанометра. Нещо друго, ние виждаме единствено един макросвят. Докато в микросвета, където има бактерийки, различни вируси, гъби и така нататък, ние не виждаме. Ето, примерно, с този микроскоп успях да видя много други неща. В каква микровселена живеем всъщност. Не знам някой от вас, приготвяте се една стъкларийка и гледате какво се случва под предметното стъкло. Ако искате да анализирате храна, един обектив с 60 увеличения е достатъчен. Не е имерсионен, защото имерсионният трябва да слагате масла и да се занимавате с почистване и други щуроти. Но не за това става въпрос. Микроскопа ни дава един много по-добър поглед това, кое се случва. Освен това, цялото ни тяло, освен от клетки, е изградено и от микроорганизми. Не само стомаха, както ви убеждават пешман учените, има ги насякъде и по някакъв начин тези микробиомни центрови съвпадат и с чакра центровите, за енергийните центрови, за които ни говорят аеродиветическите учения, не знам точно как, но ведическите учения, защото аерведа е само малка част от всичките ведически учения, които идват от със санскрит и други забравени или по-скоро потулени знания. И така, ограничено. Човек се опитва, така, всеки човек има криза на средната възраст и аз съм я имал някъде около 35 години. Беше първата ми. Тогава бях напълнял доста. И какво се оказа, че тръгнах да спортувам, да се движа. Ограничих се от хората, забележете, ограничих се от хората, защото по-късно ще ви кажа колко ключово е това нещо. И какво се получи? За 3-4 месеца свалих около 25 кг.
спорт, бягане всеки ден, нови маратонки, технологии, клинове, дишане, вечерни бягане, сутрешни бягане. Да, супер, идеално. Станах... Станах в много добра форма, но всеки ден трябваше да го поддържам това нещо. След това тялото започна малко или много да излиза от своите релси. Получи се увлечение към кафето. Реших отново да контактувам с стари хора, стари приятели, не стари хора. Свързах се с нови приятели и тогава отдолу отново ме удари една криза след 2-3 години. Т.е. само с бягане, само с спорт не се получава. Записах там спорт, там, кондиционни тренировки, бокс и така нататък. До някъде се правяха нещата, но само да тренираме геномната си част някакси не се получава. Т.е. мускулите, които са бицепсите и така нататък. Да кажем тук пръстци и така нататък. Не се получава, не се получава. Тогава реших да се откажа от животинската храна и минах към веганството, и то крайното. До някъде нещата се поправиха, или може би това беше съотношение, че живея, че съм по-добър по такъв начин. Въпреки че в момента продължавам да използвам този вид хранене, малко разширено спрямо преди, но това също не дава достатъчно, как да кажа, достатъчно ползи, тялото не може да бъде балансирано. Тези всичките ограничения, спорт, хранителни режими водят до невралгии, до нервност, до лош сън, до избухливост и така нататък. И движейки се с тези среди, запознавам се там с хора, дето цял живот бягат по планини, по пътечки и така нататък, ултравегани, които там си броят да няма една прашинка месце или нещо подобно, гледат каква е мазнина и всякакви други такива неща. След това разбрах, че освен тялото да бъде геномно, то е и микробиомно. И когато това нещо го разбрах, започна да... Първо основният бич на всеки човек, който се храни без местни продукти, е, че той не се храни с живи храни, т.е. микробни храни, ферментирали храни. Защото като цяло са познати киселото мляко, което, нали, се смята, че е животинско, кашкавала, луканките, които също са жива структура. Да, има троши, има много други неща, които могат да са такова, да се консумират като живи храни, но в момента изкуството за правене на троши е загубено, защото там го правят с перенчета и всякакви други пракчета, оцети и други щуроти. Но киселото мляко е изчезнало на практика за вегана, затова открих киселото мляко от соя, от фъстък, различни експерименти с ферментирали серена, примерно от кашу, от леща, отново от фъстък. Получиха се много добре нещата. Засилих дивата ферментация, микробиома се засили много, много, много. Пробиотичните структури също ги изследвах. Пръв приятел ми стана ОРП-метъра, с който се влезах в света на отрицателна редокс потенциал, т.е. облагородяващи иони на водата и на живата храна, т.е. отрицателен редокс потенциал. Това също свърши работа. Открих живия хляб, комбуча, риджовелак и всякакви други кимчи, нато, темпе, всички тези храни, всичко храна, всичко перфектно. Но отново нещата не се получават. Така, много преди да започна с тези вегански режими, с тези спортни режими, влезах в света на, както ви показах, и на изследването на светлината и на електромагнитните лъчения около нас. Това е един чудесен анализатор на електромагнитните излъчвания, измерва магнитните влияния, измерва електрическите и микровълновите влияния около нас. Сега в момента няма рутер или нещо подобно, за да покаже как пищи, как анализира, какво се случва, но имайте предвид, че тези уреди много изостават от това, което наистина се случва около нас. Около нас се случва един електромагнитен ад, примерно 5G мрежата, други електромагнитни влияния, климатичните, как да го кажа, структури, които могат да променят климата, вече отдавна са факт, може би от 10 години активно влияят на атмосферата. Погледнете небето, погледнете облаците. Облаците са един индикатор за електромагнитно поле, което някъде влияе и по такъв начин се зарежда атмосферата, водата. Това се лечи и по
примерно грамотевиците, които науката няма как, не иска да обясни, защото има как да ги обясни, но ви каза, че то е доста неудобно. Но да не говорим за такава сложна тема. И оказва се, че около нас има сложни електромагнитни влияния, които свързващо звено между тях са микроорганизмите, за които ви говорят. Защото всеки един от тези микроорганизми вибрира, трептифа с определена частота, която трябва да бъде в хармония с нашето тяло и тя приема хармониците, амплитудата, частотата на самата природа, на почвата, на небето, на водата и така нататък. А знаете, че самата планета или това нещо, което живеем, ако наистина е планета в този вид, който ни го представят, си има собствена частота. И ние трябва да се съобразяваме с нея. Почнем да се разбалансираме от нея, се получават много негативни влияния. Но забелязах, че най-негативните влияния се получават, знаете ли от какво? От човечетата около нас. Човечета. И когато тези човечета имат много бръмбари в главите си, тяхната енергетика атакува нашата. Дали с лоша дума, дали с завист, дали с ревност, дали с злоба, дали с скептицизъм, това, техните електромагнитни полета влияят на нашите. Ако нашето зрение беше примерно от 100 нанометра или 0 нанометра примерно до 5000, може би това нещо, всъщност почти съм сигурен, че щяхме да го видим. Но ние в момента сме слепи за всички тези неща. Някак си сме забравили нашите традиции, нашите ведически знания, които ги има в Тракия за, как да кажа, за баянето, за развалянето на магия и много ритуали, примерно и кукерството даже, което успява чрез вибрации, чрез звук, чрез правене на електромагнитна снимка на човешкото биополе, леенето на куршуме, точно такава, да се променят нещата. Радиоестезията е едно, така смятате някой за псевдонаука, но тя е доста развита, особено в Русия, до царски времена, след това вече тя бива погубена, но хората от миналото, учените, големите от миналото са знаели много за човешката енергетика. И отново връзка, ви казвам, микробиома, генома, това са енергийни структури. Между другото, почти съм убеден, че батерия и бактерия е едно и също. Все повече съвременни учени от 2 години много добре изследват микробиома, самите бактерии се оказват, че са едни доста сложни технологични структури, вирусите пък са напълно явно изкуствени структури, погледнете как изглеждат под електронен микроскоп, ще се удивите, те на практика са едни мини роботи, а тези микроорганизми са на практика едни малки електростанции. Така че нашата енергетика до голяма част се определя от тях. Нашата психика също се определя от тях, защото от стомаха, от гърдите, където има белодробен микробиом, от половата ни система, където има друг микробиом, нещата тръгват към нашата главичка и там разваляме бръмбари или се появява, защото хормоните, които управляват нашите настроения, нашите мисли, идват именно от микробиом. Това няма никаква тайна, няма никаква мистерия, никаква конспирация. По същия начин и липсата на достатъчно добър микробиом, примерно след след антибиотична терапия, тогава психиката просто дава на късо. Или след вирусна инфекция, след поставяне на ваксина, ваксините са едно много, много сериозно зло. И то е направено, за да може човек да не се осъзнае какъв е, къде е, на къде е тръгнал и какво може да постигне най-добре с тази обвивка телесна, която на пръв поглед виждаме, но отвъд тази обвивка, ако имахме по-широко зрение, щяхме да видим, че тялото ни е просто огромно и взаимодейства с много други тела, много други енергетики и много добре бихме могли да видим кой човек е негативен или позитивен. Примерно бихме ги виждали, да речем, В червено бихме виждали, да речем, негативните хора, бихме бягали от тях, докато в зелено, да речем, бихме виждали позитивните хора. И с тях бихме имали общи мисли, допирни точки, бихме се комбинирали, бихме партнирали. Нямаше да има разводи, защото хората не е само да контактуват с полови органи и с секс, или с общ дом, обща къща, а нещата са много по-сложни. Те се комбинират според тяхната енергетика и когато човек
са докосни до друг човек, тяхните енергийни полета трябва да бъдат, трябва да вибрират на еднаква частота. Всъщност, нормално е хората, всички, да бъдат без дефекти в отвъд тялото, своята енергетика, да нямат бръмбари в главите си, да не бъдат зломни, да не бъдат негативни. Това нещо е аномалия. И ако успеем това нещо да го постигнем по някакъв начин, а това се постига, за съжаление, чрез една мъдрост, която може би идва при някой на 60 години, на 80, при огромна част от хората никога не идва, когато осъзнаем, че ние сме слепи на практика, глухи за околната енергетика, тогава бихме могли да прогледнем и да станем по-добри, да се комбинираме по-добре с хората, да няма агресия, да няма войни, да няма убийства, да няма обсебване, да няма завист, да няма тази поход, комерциалност, как да го кажа, злоба, бездушие, друго какво се случва с хората. Изпадат в апатии, депресии, отказват се и така нататък. Това не е нормално, защото, аз казах, слепи сме и виждаме едно тяло с мускулчета, плочки, полови органи и нищо повече. И ако искаме да еволюираме като цивилизация, като нова раса, защото явно ние сме нещо ново, след като деградираме все повече и повече и забравяме старите знания, да, ако искаме наистина да прогресираме нагоре, а не да стигаме до нивото на маймуните, то тогава ние трябва да разширим погледа си. Дали чрез техногенни решения, като там очила и така нататък, дали чрез медитации и разширяване на нашия кръгозор, защото ние ако обединим всичките си сетива, затова ни са дарени толкова много сетива, значи очите виждат тази частота, за която ви говорих. Ушите чуват друга електромагнитна частота. Носа ни също усеща електромагнитни частоти, а не, както твърдят смешните учени, това били ароматни молекули. Имаме така тактилни усещания, които също усещат вибрациите. Ние всъщност усещаме вибрациите с нашата кожа. Нашата коса също усеща вибрацията, както е при котките. Но тогава трябва, върху тях трябва да имаме мощен микробиом и върху очите си, който разширява нашия кръгозор, и ушите, и косата, и всичко. Ние трябва да имаме 6-7 сетива, да ги осъзнаем всичките, и когато ги вкараме едни в други, тогава тези зони, примерно тук ще работим с екстрасензорка, тук ще работим с ушите си и все повече ги обединяваме, докато всичките ни осезания започнат да виждат истинския свят в истинската му картина. Така, нема си мислите, че ние виждаме космоса. Показват ви някакви смешни снимки. Това, и първо, че това не съм сигурен дали е космос. Но ние, ако имахме всички зрения, щяхме да виждаме Вселената по един съвсем различен начин. Може би мощни електромагнитни полета. Дори Слънцето, ако беше наистина това, което те твърдят, тогава щяхме да виждаме мощни енергетики от него. Бихме усещали неговите колебания, неговите електромагнитни взривове. Бихме виждали магнитното поле на Земята, както птиците го виждат, ориентирайки се по него, да летят на някъде. Всъщност пред нас би се открил един тотално различен свят. Тогава хората нямаше да бъдат злобни, защото тяхната злоба ще просто да се вижда в червено от останалите и те щяха да бъдат изолирани. И всеки би искал да бъде добър, никой не иска да бъде лош. Човек би се погледнал сам, даже сам може да анализира своята енергетика. Или околните да му помогнат, любимите, семейството, децата, родителите и така нататък. Запомнете го, ние сме слепи и затова страдаме. Със спорт, с храна няма как да се постигне. Да, до някъде храната, до някъде анаеробното дишане ще подобрят нашата вътрешна енергетика и ще бъдем едни по-готини хора, по-малко по-здрави. Всъщност може и доста по-здрави, но това не е достатъчно, защото нашата психика, нашата същност, която се намира, която е много по-голяма от тялото ни, ние всъщност не я разбираме и не я ремонтираме по никакъв начин. Освен това, постоянно ние сме в една война с тази нова цивилизация, измислят се все повече технологии, които ни отвличат от нашето самосъзнаване. Атакувани сме от 5G, после 6G мрежи, от всякъде около нас има електромагнитни вълни. Добре, вие ако имате разширено зрение, вие трябва да ги видите, обаче ви виждате ли? Около нас са пълно с електромагнитни вълни, които са далеч извън тези видими области. Също така, тока в контакта също е електричество. Ни би трябвало да може да го видим, само че бръкнете в контакта и нещо, което не виждате, просто ви действа потресаващо. По същия начин не действат електромагнитните лъчения, но ние не го виждаме, не го осъзнаваме.
по същия начин ни влияят и ни други екстра сензорни електромагнитни влияния, които може и да не са само електромагнитни, може да има някаква друга съставка. Това са негативните влияния от други хора около нас. Примерно омразата, завистта, как да ви го кажа, дори появата, показването на ваша снимка или на детето ви във Фейсбук, някой, който не го харесва или завижда, това нещо е вид урочасване. Всеки от вас, всъщност вече са изчезнали тези хора, които могат да баят, да развалят магии, но при леене на куршум, всеки, който е ходил при добър майстор, може да каже, че усеща веднага благотворното влияние. А това е електромагнитно. Вкарване в електромагнитен баланс. Първо, диагностика на това, което се случва, и след това отнемане на негативната енергия. С времето все повече ще усетите, че има нещо в това. Астрологията също са електромагнитни влияния. Картите Таро дори са електромагнитни влияния, защото вие чрез тези символи, с които общувате, вие правите една визуализация, а визуализацията е всъщност вашето електромагнитно поле казва на околното, на глобалното, че иска да бъде постигнато нещо, или обратното, свързвате с този астрален свят. За мен астралният свят е едно глобално, да го наречем електромагнитно поле, но аз си мисля, че има нещо повече от електромагнетизма, на електромагнитно ефирно поле, защото ефира е нещо също, за което някак се е изчезнало между 18, 19 и началото на 20 век, като понятие, като всичко станало. И така от мен, приятели, разширявайте кръгозора си, колкото повече го разширявате, внимавайте за околните хора около вас, споделих ви. Винаги, когато започвам да си подобрявам телесната форма, психическата, аз се затварям в себе си и отделям приятелите си. Все по-малко и по-малко, защото един негативен да има при вас, един скептик, един завистлив, един агресивен, това нещо просто възмазва тотално. Затова избирам учениците си и скоро дори мисля тотално да се откажа от водене на майсторски класове, групи, дори появи в Фейсбук, защото усещам, че това нещо след всяко едно такова мероприятие просто се сривам надолу. Бъдете здрави!